Съботни библейски уроци за първо тримесечие на 2026 година. Урок 12 за събота, 21 март 2026. Заглавие на урока: Събитията в края на времето. Текст за запаметяване от Захария, 10 глава, 1 стих. Искайте от Господа дъжд във време на пролетния дъжд, и Господ, който прави светкавици, ще им даде изобилен дъжд и трева всеки му на полето. Препоръчително четиво. Първо, Пророци и царе. Раздел след плена. Глава Исус и ангелът. Това са страници от 580 до 592 по английското издание. Второ, свидетелства към проповедници. Глава 71. Молете се за късния дъжд. Това са страници от 506 до 512 по английското издание. И трето, Деяния на апостолите. Глава 5. Дарбата на духа. Това са страници от 47 до 56 по английското издание. Цитат от свидетелства към проповедници, страница 509 английско издание. Когато търсим Бог за Светия Дух, Духът ще изработва в нас кротост, смирение на ума, една съзнателна зависимост от Бога за приемане на усъвършенстващия късен дъжд. Ако се молим за благословението с вяра, ще го получим, както Бог е обещал. Край на цитата. Забележка. Страниците на всички материали от духа на пророчеството, споменати в урока, са според оригиналното им издание на английски език. Неделя, 15 март. Тема първа. Зеницата на окото му. Въпрос А. Как Захария подкрепи веста, дадена от Агей? Захария, 1 глава, от 1 до 4 и 15 и 16 стихове. В 8-я месец, във втората година на Дария, Господното слово дойде към пророк Захария, син на Варахия, син на Идо, и рече: Господ се разгневи много на бащите ви, затова кажи им: така казва Господ на силите. Върнете се при мене, казва Господ на силите, и аз ще се върна при вас, казва Господ на силите. Не ставайте такива, каквито бяха бащите ви, към които предишните пророци викаха и рекоха: така казва Господ на силите, върнете се сега от нечестивите си пътища и от лошите си дела. Но те не послушаха, нито дадоха внимание на мене, казва Господ. И много се сърдя на околните народи, защото, като се разсърдих само малко, те спомогнаха към наскърбяването на Израиля. Затова, така казва Господ, аз съм се върнал с милост в Йерусалим. Домът ми ще се построи в него, казва Господ на силите, и връв ще се опъне върху Йерусалим. Цитат от Пророци и царе, страница 576. Искрените увещания и насърчения, дадени чрез Агей, бяха потвърдени и допълнени от Захария. Него Бог повика за сътрудник, когато призова израелтяните да изпълнят заповедта и да започнат да строят. Първата вест на Захария уверяваше, че Божието слово никога не пропада, и обещаваше благословение за тези, които ще се вслушват в сигурното пророческо слово. Край на цитата. Въпрос Б. Какво разкрива Божията внимателна грижа за Неговия народ? Захария, 2 глава, 1 до 5 и 8 стих. След това подигнах очите си и видях, и ето, човек с връв за мерене в ръката му.
Тогава рекох: къде отиваш? А той ми рече: да измеря Йерусалим, за да видя каква е широчината му и каква е дължината му. И ето, ангелът, който говореше с мене, излезе. И друг ангел излезе да го посрещне и му рече: тичай, говори на тоя юноша, като кажеш: Йерусалим ще се насели без стени, поради многото човеци и добитък в него. Защото аз, казва Господ, ще бъда огнена стена около него и ще бъда славата сред него. Защото, така казва Господ на силите, след възстановяването на славата, Той ме изпрати при народите, които ви ограбиха, понеже който докача вас, докача зеницата на окото му. Цитат от Пророци и царе, страница 581. Бог бе наредил Иерусалим да бъде построен наново. Видението за измерването на града бе уверение, че той ще даде утеха и сила на огнетените и ще изпълни обещанията си за вечен завет. Божията защита, заяви Господ, щеше да бъде като огнена стена около града и чрез людите му неговата слава щеше да бъде разкрита на всички човешки синове. Това, което бе направил за своя народ, трябваше да стане известно на цялата земя. Край на цитат. Понеделник, 16 март. Тема 2. Нашата нужда от Христос. Въпрос А. Какво илюстрира единствената ни надежда при всичките наши недостатъци? Захария, 3 глава, 1 до 4 стих. И Господ ми показа великия свещеник Исуса, стоящ пред ангела Господен. И Сатана стоеше отдясно му, за да му се възпротиви. И Господ рече на Сатана: Господ да те смъмри, Сатано, да те смъмри Господ, който избра Йерусалим. Не е ли този една главня изтръгната из огън? А Исус бе в нацапани дрехи, като стоеше пред ангела. И ангелът, проговаряйки, рече на стоящите пред него, като думаше: съблечете от него нацапаните дрехи. А не му рече: ето, отнех от тебе беззаконието ти и ще те облека в богати одежди. Цитат от Мисли от планината на блаженствата, страници 116 и 117. В символичното пророчество на Захария, Сатана стои отдясно на ангела Господен, обвинява Исуса Йоседековия син, първосвещеникът, облечен в изцапани одежди. Сатана още се противи на делото, което ангелът иска да извърши за Исус. Това представя положението, заемано от неприятеля спрямо всяка душа, която Христос търси да привлече при себе си. Край на цитат. Цитат от Мисли от планината на блаженствата, страница 115. Сатана иска да ни накара да вярваме, че нашите грешки и престъпления са толкова ужасни, че Бог не желае да слуша молитвата ни и няма да ни благослови и спаси. В себе си ние не виждаме нищо освен слабости, нищо, което да ни препоръча пред Бога. И Той ни казва, че нашите старания са напразни. Ние няма да можем да променим несъвършенството в характера си. Когато искаме да се приближим при Бога, тогава врагът ни нашепва: няма смисъл да се молиш, не извърши ли ти това и онова зло? Не загреши ли ти срещу Бога и не постъпи ли против съвестта си? Но ние можем да отвърнем на врага. Кръвта на Исуса Христа, Неговия Син, ни очиства от всеки грях. 1 Йоаново, 1 глава, 7 стих. Точно когато чувстваме, че сме съгрешили и не можем да се молим, тогава е времето да се молим. Може да се срамуваме и да бъдем дълбоко смирени, но ние трябва да се молим и да вярваме. Край на цитат. Въпрос Б. Кой божествен принцип разкрива истинския източник на сила да преодолеем греха и да изпълним Божия призив?
Захария, 4 глава, 6 стих. Тогава, отговаряйки, говори ми, като каза: ето Господното слово към Зоровавела, което казва: не чрез сила, нито чрез мощ, но чрез духа ми, казва Господ на силите. Йоан, 15 глава, 5 стих. Аз съм лозата, вие сте пръчките. Който пребъдва в мене и аз в него, той дава много плод, защото отделени от мене не можете да сторите нищо. Цитат от Свидетелства за църквата, том 7, страница 90. Като избран Божи народ, ние не можем да копираме навиците, целите, практиките или модите на света. Ние не сме оставени в тъмнина, за да ходим по светския модел и да зависим от външния вид за успех. Господ ни е казал откъде идва нашата сила. Захария, 4 глава, 6 стих цитирано. Край на цитат. Цитат от Притчи Христови, страници 410 и 411. Без Божия дух, познанието на Неговото Слово няма стойност. Без Светия Дух, теорията на истината не може да съживи душата, нито да освети сърцето. Можем да сме запознати с заповедите и обещанията на Библията, но ако чрез Божия дух истината не проникне в сърцето, характерът няма да бъде преобразен. Без просветлението от духа, хората няма да са способни да различат истината от заблудата и ще попадат под майсторските изкушения на Сатана. Край на цитат. Цитат от Притчи Христови, страница 419. Във великия и неизмерим дар на Светия Дух се съдържат всички ресурси на небето. Ако всички пожелаеха да приемат, всички щяха да се изпълнят с Божия Дух. Край на цитат. Вторник, 17 март. Тема 3. Един различен храм. Въпрос А. Назовете кой е най-важният храм, който трябваше да бъде построен и от кого? Захария, 6 глава, 12, 13 и 15 стих. И говори му, казвайки: така говори Господ на силите, който казва: ето мъжът, чието име е отрасъл. Той ще израсте от мястото си и ще построи храма Господен. Да, той ще построи храма Господен. И като приеме славата, ще седне на престола си като управител. Ще бъде и свещеник на престола си. И съвещание за установление на мир ще има между двамата. И далечните люди ще дойдат и ще градят в Господния храм. И ще познаете, че Господ на силите ме е пратил при вас. А това ще се сбъдне, ако послушате внимателно гласа на Господа вашия Бог. Ефесяни, 2 глава, 19 до 22 стих. Затова вие не сте вече странни и пришелци, но сте съграждани на светиите и членове на Божието семейство, понеже бяхте съградени върху основата на апостолите и пророците, като е краягълен камък сам Христос Исус, върху когото всяко здание, стройно сглобено, расте за храм свет на Господа, в който и вие се вграждате заедно в духа за Божие обеталище. Цитат от Деяния на апостолите, страници 595 и 596. Върху основата, положена от самия Христос, апостолите изградиха Божията църква. Писанията, изграждането на храма често се използваше като илюстрация за изграждане на църквата. Захария говори за Христос като отрасъла, който ще съгради Божия храм. Той говори за помагащите в делото езичници. И далечните люде ще дойдат и ще градят в Господния храм. А Исаия заявява:
Чужденците ще съградят стените ти. По Захария 6.15 и Исаия 60.10. Пишейки за изграждането на този храм, Петър казва: при когото, идвайки като при жив камък, от човеците отхвърлен, а от Бога избран и скъпоценен, и вие като живи камъни се съграждате в духовен дом, за да станете свято свещенство, да принасяте духовни жертви, благоприятни на Бога, чрез Исуса Христа. 1 Петрово 2 глава 4 и 5 стихове. Апостолите работеха в каменоломната на еврейския и езическия свят, подготвяйки камъни за полагане на основа. Край на цитата. Въпрос Б. Какво вършеше Божият народ преди Вавилонския плен, въпреки Божиите предупреждения? Захария, 7 глава, 8 до 14 стих. И Господното слово дойде към Захария и рече: така е говорил Господ на силите, като е рекал: съдете справедливо и показвайте милост и състрадание всеки към брата си. Не огнетявайте вдовицата, сирачето, чужденеца или сиромаха. И никой от вас да не измислува зло в сърцето си против брата си. Но те отказаха да слушат, оттеглиха плещите си и запушиха ушите си, за да не чуват. Дори направиха сърцето си адамат, та да не слушат закона и думите, които Господ на силите бе пратил чрез духа си, чрез предишните пророци. Поради което дойде голям гняв от Господа на силите. Затова, както той викаше, а те не слушаха, така и те ще викат, казва Господ на силите, но аз няма да слушам. Но ще ги разпръсна като звихрушка между всичките народи, които те не познаваха. Така страната запустя след тях, тъй, щото нямаше кой да заминава и да се връща, защото запустиха приятната земя. Въпрос В. И при все това, как Бог прояви милост и дълготърпение към тях и им даде много шансове за поправление? Захария, 8 глава, 7, 8 и 13 до 17 стих. Така казва Господ на силите: ето, аз ще отърва людите си от източната страна и от западната страна, и като ги доведа, те ще се заселят сред Иерусалим и ще бъдат мои люде, и аз ще бъда техен Бог в истина и в правда. И както бяхте предмет на проклетия между народите, доме Юдов и доме Израилев, така ще ви избавя, щото да станете предмет на благословение. Не бойте се, нека се укрепят ръцете ви, защото така казва Господ на силите: както намислих да ви сторя зло, когато бащите ви ме разгневиха, казва Господ на силите, и не се разкаях, така пак в тия дни намислих да сторя добро на Иерусалим и на Юдовия дом. Не бойте се. Ето какво трябва да правите. Говорете истина всеки на ближния си и отсъдете в портите си съдбата на истина и на мир. Никой от вас да не измисли зло в сърцето си против ближния си и не обичайте лъжлива клетва, защото всички тия са неща, които мразя, казва Господ. Цитат от Пророци и царе, страница 599. Неизменната Господня цел бе Божият народ да бъде за хвала на земята и за слава на Неговото име. През дългите години на плен Той им бе дал много възможности да възстановят верността си към Него. Някои бяха решили да послушат и да се поучат. Някои намериха спасение през време на големите бедствия. Много от тях щяха да бъдат сред числото на остатъка, който щеше да се завърне. Край на цитата. Цитат от Пророци и царе, страница 704. Захария, 8 глава, 3, 7 и 8 стих цитирано. Тези обещания зависеха от послушанието. Характерните грехове за израелтяните преди робството не биваше да се повтарят. Край на цитата.
Сряда, 18 март. Тема 4. Необходимото освежение. Въпрос А. Върху какво би трябвало да съсредоточим вниманието си сега, в този момент от историята, и защо това е толкова необходимо? Захария, 10 глава, 1 и 2 стих. Искайте от Господа дъжд във време на пролетния дъжд. И Господ, който прави светкавици, ще им даде изобилен дъжд и трева всеки му на полето. Понеже идолите говориха суета и чародеите видяха лъжливи видения, разказаха неверни сънища и утешаваха на празно, затова людите се скитат като стадо, смущават се, защото нямат пастир. Цитат от Деяния на апостолите, страница 55. Ако членовете на Божията църква днес нямат жива връзка с източника на всеки духовен растеж, те не ще бъдат готови за времето на жътвата. Край на цитат. Цитат от свидетелства към проповедници, страници 508 и 509. Искайте от Господа дъжд по времето на късния дъжд. Не се отпускайте да си мислите, че когато му дойде времето, дъждът ще дойде. Поискайте го вие. Растежът и съвършенството на семето не зависи от земеделския производител. Само Бог може да направи жетвата да озрее, но се иска и сътрудничеството на човека. Божието дело за нас изисква съдействието на нашия ум и упражняването на нашата вяра. Трябва да търсим Неговите благословения с цялото си сърце, ако искаме да се излее Божията благодат. Трябва да се възползваме от всяка възможност, за да застанем в канала на благословението. Христос е казал: където 2 или 3 са събрани в Мое име, там съм и аз посред тях. Събиранията на църквата при лагерни събрания, срещите на домашната църква и всички случаи, когато полагаме личен труд за душите, са определените от Бога възможности за даване на ранния и на късния дъжд. Но нека никой не си мисли, че дългът му е изпълнен само с присъствието на тези събирания. Самото присъствие на всички провеждащи се срещи само по себе си няма да донесе благословение на душата. Не е неизменен закон, че всички присъстващи на общите събрания или на събранията на местната църква ще получат голяма благодат от небето. Обстоятелствата може да изглеждат благоприятни за богато изливане на потоците от благословения, но Бог е, който трябва да заповяда да стане изливането. Затова не трябва да бъдем небрежни да се молим за това. Край на цитат. Въпрос Б. Опишете удивителната сцена, която ще се разиграе под влиянието на тази сила. Захария, 12 глава, 8 стих. В оня ден Господ ще защити иерусалимските жители. Слабият между тях в оня ден ще бъде като Давида и Давидовият дом като Бога, като ангел Господен пред тях. Цитат от свидетелства за църквата, том 5, страница 81. Когато безплодни дървета биват отсечени, като обременяващи почвата, когато множества лъжебратя бъдат разграничени от истинските, тогава скритите християни ще се разкрият пред погледа и с осанна ще се наредят по знамето на Христос. Тези, които са били плахи и са нямали доверие в себе си, ще се обявят открито за Христос и за Неговата истина. Най-слабите и колебаещите се в църквата ще бъдат като Давид. Ще имат желание да действат и то смело. Колкото по-дълбока е нощта за Божия народ, толкова по-блестящи са звездите. Сатана болезнено ще мъчи верните, но в името на Исус те ще излязат повече от победители. Край на цитата. Четвъртък, 19 март. Тема 5.
Христос във вечността. Въпрос А. Разкажете за един красив разговор, който предстои да се води във вечността. Захария, 13 глава, 6 стих. И ако го попита някой, какви са тези рани между мишците ти, ще отговори: това са раните, които ми нанесоха в дома на приятелите ми. Цитат от Опитности и видения, страница 179. Исус ще покаже на ранените си при разпятието ръце. Той винаги ще носи следите от тази жестокост. Всеки белег от гвоздеите ще разказва историята за удивителното изкупление на човека и за скъпата цена, с която той е откупен. Край на цитат. Въпрос Б. Кога и как ще се завърне Христос на Елеонския хълм? И какви значителни събития ще се развият? Захария, 14 глава, 4 и 5 стих. В оня ден нозете му ще застанат на Елеонския хълм, който е срещу Иерусалим на изток. И Елеонският хълм ще се разцепи през средата си към изток и към запад, така че ще се образува твърде голям дол, като половината от хълма се оттегли към север и половината към юг. И ще побегнете през тоя дол на моите хълмове, защото долът на хълмовете ще стига до Асал. Да, ще побегнете, както побягнахте от земетръса в дните на Юдовия цар Озия. И Господ мой Бог ще дойде, и всичките свети ангели с тебе. Откровение, 20 глава, 7 и 12 стих. И когато се свършат 1000 години, Сатана ще бъде пуснат от тъмницата си. Видях и мъртвите, големи и малки, стоящи пред престола. И едни книги се разгънаха. Разгъна се и друга книга, която е книгата на живота. И мъртвите бидоха съдени според делата си по написаното в книгите. Откровение, 21 глава, 2 и 10 стих. Видях и светия град, новият Иерусалим, да слиза из небето от Бога, приготвен като невеста, украсена за мъжа си. И отведе ме чрез духа на една голяма и висока планина и показа ми светия град Иерусалим, който слизаше от небето от Бога. Цитат от Опитности и видения, страници 51 и 52. Ангелът поясни: светиите ще останат в светия град и ще царуват като царе и свещеници 1000 години. След това Исус ще слезе заедно с тях на Елеонския хълм. Хълмът ще се раздели и ще стане огромна равнина, където ще се установи Божият рай. Край на цитат. Цитат от Духовни дарби, том 3, страница 83. В края на 1000 години Исус, царят на славата, ще слезе, облечен в блясък като светкавица, от светия град на Елеонския хълм, същият, от който се възнесе след възкресението си. Когато краката му докоснат хълма, той ще се разцепи и ще стане една много голяма равнина, подготвена за приемането на светия град, в който е Божият рай, Едемската градина, която бе прибрана при Бога след прегрешението на човека. Сега тя ще слезе заедно с града, по-красива и славно украсена, отколкото когато е била вдигната от земята. Божият град ще се спусне и ще се настани на обширната равнина, подготвена за него. След това Исус ще излезе от града, заобиколен от изкупените и придружен от ангелското множество. Страшно величие той ще призове нечестивите мъртви. Те ще се събудят от дългия си сън. Какво ужасно събуждане ще бъде това! Край на цитат. Петък, 20 март. Въпроси за личен преговор. Въпрос първи. Като си помисля за огнената стена, която Бог е обещал,
При кои случаи съм чувствал неговата защита? Въпрос 2. Защо мога да отхвърля на практика сатанинските атаки, тикащи моите грехове пред лицето ми? Въпрос 3. Относно приемането на Божието присъствие, кое е по-важно от физическия храм? Въпрос 4. Назовете някои от съществените условия за получаването на късния дъжд. Въпрос 5. Кога нозете на Исус ще стъпят отново на Елеонския хълм? Край на 12 урок.